2 години по-късно Булок се завръща със своя дълго очакван втори сезон. Здравейте и добре дошли в това видео, където, както сте видели вече от заглавието, ще реагираме на първи епизод от втори сезон на Булок, който излезе преди няколко дена. Но преди да започнем, тук е място да кажа, че контента за анимето в канала се завръща и ще се старая да съм по-редовен с клиповете, като всяка седмица да имате поне по един. А сега, без повече да се бавим, нека да преминем към реакцията на епизода. Имаме някаква интересна сцена. Виждаме Сае, Рин. Това от трейлерите, което видяхме. Сае дриблира, добре. Ох, майк. Директно си мина Рин като някой пътен конус. Какво прави Рин за тези 4 години, докато сега го няма? Право го попиля в земята. Тук виждаме Его. Говори с президента на Японската футболна федерация. Само за пари, естествено. Се говори. Президента гладен за пари. И Его просто го смачква в земята. Как просто Abomination от нападатели ще успее да победи отбора на Япония до 20 години. Но Его има план. Его знае какво да прави. О, уникално. Ще бъде уникално. Много хайп за този сезон. Епизод 25. Tryouts. Тук получаваме обяснение от Его за следващия селекшън, трети. Да, знаем, че матча срещу националите на Япония е след 3 седмици. И Тоши Сае ще играе. Ще видим братът на Рин в действие. Иначе, ако не ги победят, край на Булок. И тук виждаме ретроспекция на това, което се е случило до сега с Исаги. И възможността той да представя Япония на световното. Спечелят този матч обаче. Харесва ми арт стайла на този сезон. За сега не е зле. Не е точно като трейлерите, това, което видяхме на снимки. Сега ми харесва. Токимицу, Рео, естествено. Арио. О, сега ще ни представи Его шестимата най-добре за сега в Булок. Естествено, кой друг, освен Рин, ще да е първи. О, и неговата тим музичка. Толкова много време мина от първия сезон. Тори Шидо. След Рин, уникално. Още не сме видели нищо от Шидо, между другото, в анимето. Тези, които четат мангата обаче, знаят.
Номер 3, Карасу. Карасу. Какво ли ще ни представят от него? Номер 4 от Тоя. След него имаме Юкимия Кеню. Господин Училат. И номер 6, Исаги. Исаги иска да е там. Исаги, няма как да не минем без него, иска да е там. А кой ще е? Наги. Наги влиза в топ 6. В третия селекшън. Най-добрите 6 в блок за сега. И естествено виждаме Юкимия как веднага претендира за по-високо място в ранглистата. Но единствените вкарали гол в матча им срещу най-добрите 5 в света са Рин и Шидо. Това повлиява много на ранкинга. Сега ще чуем обясненията за третия селекшън. Какво ще бъде? Виждаме лидерите на 3 отбора. Рин и Шидо в отбор A, Карасу и Отоя в отбор B и в отбор C виждаме Наги и Юкимия. Останалите ще трябва да избират към кой отбор трябва да се присъединят явно. И ще имаме по 3, които да се присъединяват към лидерите на съответните отбори. Визуалните ефекти тук просто точно като в мангата, но много добре изглеждат наистина. Много добре. Да видим как ще е анимацията и за напред, като дойдат мачовете. Би трябвало още следващия епизод да се насладим на първия матч. Седми след Наги е Бачера. Моят човек, да. Той е 7 и ще играе 2 пъти в третия селекшън, ще има 2 шанса. Да видим кой ще изберат останалите играчи. Естествено, Рин хладнокръвно си влиза. Все едно той притежава целия свят. Имаме съобщения за останалите играчи в проекта. Assertion and Coexistence. Тоест, те трябва да се докажат и да могат да се съчетаят с играчите от топ 6, топ 6. Естествено, его с неговите приказки. И Саги, който се хайпва. Следващите 24 часа те трябва да изберат своя отбор. Нямам. Просто уникално. Много ми харесва до тук. Виждаме ги. Сега как ще хапват. И Агури си е взел от всичко. И вече нямаме такива храни като в първия селекшън, където им даха по нищо. Някакви много смешни ястия. Само колко са гуфи тук, в смисъл. Отбор Зи се събира отново на едно място. Но и не всички. Нарухая Исаги победи Нарухая, когато играха с Нарухая срещу с Баро и Исаги с Наги срещу тях. Кунигами, човека, който липсва най-много. Дали ще го видим пак обаче? Но това е блок. Всеки трябва да оцелява.
Трябва да видим дали са избрали. И Гагури отива при Шидо и Рин. Гагамаро видях, че отива в отбор Си. Ако не се лъжа. Естествено, Райчи с неговата натура, с неговия характер. И повечето не са избрали, така както гледаме. Исаги кой ще избере? Исаги, нашия главен протагонист. Ако иска да направи някаква реакция с своите оръжия, ще трябва да избере Наги. Но пък ако иска да стигне Рин, там е интересното, че трябва да избере него. Как ще се съчетае и ще изпъкне на фона на Рин и Шидо? Не знаем. Не знам. Но е много вълнуващо, наистина. И вече сме в стаята, където са 6 най-добри играчи в момента. Наги и Юкимия. Ще видим как ще си паснат и те по-късно в сезона, в мачовете. И Шидо влиза. Естествено с неговата експулсивна натура, експулсивност. Оу! Имаме бойна сцена. Нещо прилично за Шидо, като знаем, че скачаше на бой към края на първия сезон. Уоу! Направо. Добре, че и го спря. Иначе щяха да се попилеят. Виждаме най-добрите атакуващи партнършипа, който и го е избрал. Не трябва да позволя на другите извън топ 6 да вземат тяхното място. Те са върха на Булок. Те трябва да го докажат, че са най-добрите. И виждаме Уиго с аура. О, добре, добре. Харесваме. И от тук направо и сега естествено мисли в туалетната, в банята, докато си мие зъбите. Как ще успее да покаже резултат в една игра? И идва Баро. Баро. Дали Баро е избрал? Баро не иска да играе с познати лица. Естествено той е краля. Няма как. Няма как да отиде при вече познати. Много добър въпрос, Баро. Как Исаги не е в топ 6? Той е ядосан. Естествено. Продължаваме с съперничеството между Баро и Исаги. Ще е много интересно да видим как се развива в този сезон. Нико. Виждаме Нико и той явно не е избрал своя отбор все още. О, естествено. Исаги му е показал какво да е главната роля. В какво трябва да се цели Нико. О, боже, направо. Къде сме сега? Виждаме Исаги отново.
Саги, който мисли кой да избере между отбора на Рин или отбора на Наги все още. И Рео се появява изведнъж. И Рео не си е избрал отбор все още. Естествено и Саги, който раздели Наги и Рео в втория селекшън. Наги избра Исаги вместо Рео във втория селекшън. И Рео искаше да му го върне. Но Наги просто се разви много и пробива в топ 6. Той и без това си беше натурален талант, така че... Но Рео наистина много депресиран, много зле изглежда. И тук получаваме неговите размисли. Дали ще стигне Наги и ще продължи да се отдалечава от него. Колко е слаб всъщност. И Саги тук говори за Рин. За Рин. Най-вероятно това ще е отбора, който ще избере. И заради това благодари на Рео. Той му показа какъв е отговора. Кой ще избере? И... Уникално. И Саги е ентусиазиран да ги разбие. Сега нека да видим кой кого е избрал. Ето ги и топ 6-те идват. Време е да се покаже какви отбори са избрали. Започва третия селекшън преди финалния матч срещу националите на Япония. Отбора, който Исаги е избрал е отбор A. Виждаме и Арио там. И Гагури също. Бачера отново е избрал отбор A. Значи отново ще е с Рин. Баро, Нико, Чигири и Райч са в отбор B. А в отбора на Наги и отбор Си виждаме Рео. Явно Исаги е помогнал и на Рео в разговора си с него. Да видим как ще се развият мачовете от третия селекшън. Исаги ще покаже ли това, което трябва да покаже? Трябва да покаже, че той може да излезе от сянката на Рин и Шидо и да се докаже. И какво виждаме тук? Това е президента на Японската федерация футболната. Говори с някой. С неговия... с треньора, мисля, че на японския национален отбор. И смачква плановете на Булок. Не харесва този проект. Президента на японския футбол. Да видим дали ще ги бият. Дали Булок ще бие националите на Япония. И как се хили естествено като злия злодея, който всъщност е. И как всъщност Тоширин ще напасне в отбора на Япония. Но кой е това? Кой не се показва тук? Виждаме капитана Айко. Който е готов да види на какво е способен Булок. И Саги е мотивиран. И Саги е готов за действие. И като цяло това беше всичко от епизода. Много добре почваме. Харесва ми за момента. Не е чак толкова зле положението с анимацията, колкото видяхме от трейлерите. И се надявам така да продължа и в следващите епизоди. Арт стайла е подобрен, аурите също. Харесва ми и съм хайпнат за следващите епизоди като цяло за целия сезон. Надявам се тази поредица с реакциите да ви харесва. Ако е така,
ударете по един палец нагоре. Също така, абонирайте се, ако искате да продължават клиповете с Булок. И така, ще се радвам, ако това ви е харесало. Ще гледам всяка седмица да поствам поне по един клип, както казах по-рано. Това е всичко от мен за днес. И довиждане.